Финал на Фидоша 90 кг. Радослав Кованчев, не сега. Да, тичка е, да. Елизар Кодевичков, не сега. Влади, предната ръка. Браво, Влади. Предната ръка, Влади. Пази, пази и предната ръка. Кръста! Браво, бе! Ай! Браво, бе! Аре, гръб! Добре, бе! Добре, бе! Дай, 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 дай! Айде, walk down. Внимавай сега. Да, те удуши. Аре, минал. Връщай, връщай. Добре. Добре, добре. Добре. Карвай в гард. Изкарвай газа, изкарвай газа. Връщай, да. Връщай, да. Изкарвай газа. Машки, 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 връщай, да. Три на много пъти. Връщай, да. Да отиде ключ. Бам, бам, стави. Готов да се въртиш, а така. Ставай, изкарвай газа навънка, изкарвай газа навънка. Изкарвай, ставай, ставай, ставай. Айде, изкарвай, ставай. Прав, прав, прав. Дай. Прав, прав. А така. Прави, прави. Добре, пак така. Давай, давай, излизай от другата страна. Газа навънка и прав. Атка! Атка! Дай мъчи да станеш. Стискай, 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 ст